за което им благодарим. Скъпи приятели, официалните гости са вече си тук сред нас, но за да продължим натам, искам да чуя вашите много силни аплодисменти за нашия домакин тази вечер. Вашите силни аплодисменти за градоначалника на този прекрасен град. Знаете ли на България в Европейския парламент? Скъпи граждани, желаещи... Най-голям успех, най-голям напредък, най-голям престиж и за града ни, и за страната ни сме имали, когато сме имали управлението на ГЕРБ под лидерството на Бойко Борисов.